Абе, ко си пишете? Ви може да пишете 100 години. И накрая нищо. Като се видите и си гледате бомбетата на обувките. Не бе, ти идеш на среща. Тук скоро едно момче ми се обажда. Бат Киро, пишем. Къде пишеш? Напиши я, дой на среща. Ми като не дойде, няма, пишеш на другата. От вече сега то модерно разпишат. Коя дойде на среща, тя е твой човек. Какво ще си пишете? Какво ще си пишете, бе? Кой ма си пишете? Психопатията си лекувате. Отидеш на среща, не мога да отидете. Ни ти, ни тя. И какво сте направили? Значи вие не сте добре двамата с главите. Не бе, на среща, ела на среща, оставете телефоните, поговорете си, разберете се и айде в леглото. Ма, кой ще ми помисли? А като пишеш една година и нищо не се направи, кой ще си помисли? Той от среща и то не мога да мисли. И то го ведо. И на ден пише с 30. И ни една накрая. Или ни един. И какво става? Пълна шизофрения. Що викаш те? Защото и те. Не е ли те?